напълно се присъединявам към неговите думи. То, що е господин градоначалник рекал, я га абсолютно поддържавам. Имахме един много полезен и много приятен разговор. Имали сме един изузетно користен и приятен разговор. Аз започнах с това нашата среща, което искам и пред вас да кажа, че аз съм един от десетките или стотици хиляди българи, които събота и неделя с удоволствие идват на туризъм в Пир. Ти ми съм почула нас усред и бих желил пред вама да то кажем. Да, аз съм един от хиляда туриста, кои за време викенде долазил Пирот. Разбира се, днес за първ път съм в качеството си на български посланик в Пирот, но това ми създава една допълнителна приятна емоция. Наравно, данас съм по първи път усвоиствал амбасадора у Пирото, али то ми ствара едно накладно и едно изузетно приятно емоцио. Защото много-много българи чувстват Пирот в събота неделя като едно свое приятно място за пребиваване и в същото време мисля, че българските туристи дават един сериозен принос и за поминъка на Пирот и продуктите, които купуват по пазарите, и посещенията на приятните ресторанти, всичко това има значение за населението на Пирот. Ер много-много българа долази овде, що за време викенда, що наравно додатно им ствара един осечай, да осетят Пирот като свой град, а наравно и исто нихово присутство допреноси доволно и за локална економия. Ние обсъдихме и няколко проекта, които съществуват между Пирот и български градове, свързани с трансграничното сътрудничество, свързани с проектите помощ за развитие. Ми сме говорили и око прекогранични сарадни, око те сарадни, кои повезува Пирот, са неколико българских градова. Проектите за трансгранично сътрудничество. По проектите за помощ за развитие. Прекогранични сарадни и око проектата помощ за развой. Мисля, че с Русин Кмета бяхме единодушни, че има още редица възможности, които могат да се използват за получаване на допълнителни средства по конкретни проекти. Били сме едно обмишление с господином градоначалника, да има още доста проекта, къде би се могло изкористити накладно финансиране. И България, която, както знаете, вече 10 години е член на Европейския съюз, подкрепя присъединяването на Сърбия към Европейския съюз. И както ще знаете, Българска вече като 10 година членица Европейския уния поддържава и членство Сърбия в Европейския уния. И ние искаме да използваме нашите предимства, които имаме като страна членка, именно в търсенето на средства за съвместни проекти. И ми би сможели да изкористимо и овој наш положај, како би се олакшал и положај Србија, што се тражења средства по конкретни проекти матичи. България от 1 януари 2018 година ще бъде председател на Съвета на Европейския съюз. Българска от 1 януара 2018 година ще председават и Съвета на Европейския уния. И Западните Балкани, конкретно Сърбия, ще бъде в центъра на нашето внимание. И Западни Балкани, конкретно Сърбия, биче от центъра на нашето внимание. А пък Пирот, като един от символите на българо-сръбското ни приятелство, ще бъде също в нашия фокус. И Пирот, исто като символ българско-сръбско приятелство, исто ще бити у нашим фокусу. Бях много удовлетворен от информацията, която получих от господин кмета за развитието на града, за различните предприятия, които тук се развиват. Било ми изузетно драго да чуем податки от господина градоначалник о развою града, о различни проектима, кои са овде реализую. Поздравих го като доскорошен турист, че всяко следващо идване съм виждал града все по-хубав и по-хубав със своето развитие. Поздравил съм га као доскорошни туриста, кой е долазил в Пирот да видим всеки следващи път да видим Пирот все развиени и развиени. Така че наистина гледам с оптимизъм напред. Така да, заиста гледам с оптимизъм напред.